студиото на Графити по въздуха е една млада, многообещаваща авторка по професия архитект, която дебютира тези дни с романа си «Живот в стъпки по пясък». Това е София Папазова. Здравей, София! Здравейте! Как се случи така, че от теб, от един архитект, се пръкна писател? Случи се така, че настъпи криза в архитектурата, строителството, проектирането. Бях вкъщи с малко дете, имах необходимото време и започнах да пиша. И как лесно ли вървеше? В началото не толкова лесно. С напредването на романа започнах да установявам някакъв начин на писане мой, който да ми... Беше ми много трудно в началото да си формулирам изреченията. Връщах се на всяко изречение, препрочитах, коригирах. В един момент се установи някакъв начин на писане и по този начин продължих. След като завърших книгата и започнах да я чета от начало, установих, че първите глави не ми харесват и трябваше да ги пренапиша, за да ми звучат добре и да са в стила вече на втората половина на книгата, която явно аз съм успяла вече да създам някакъв стил на писане и на мене ми звучеше лично по-добре по този начин. Като дойде идеята, защо по-голямата част от действието се развива в Италия, основната героиня е италианка, нямаме ли си българки наоколо? Италия много ми харесва като държава, като изкуство, винаги много ме е вдъхновявала. Много харесвам италианците, начина им на живот и моя мечта е да живея там, да знам италиански. Затова реших в книгата си да вложа тази моя мечта. Женските образи са силата на твоята книга. Очевидно и жените читателки ще бъдат най-много. Какво искаш да ни кажеш чрез тези образи, че жените са силни? Искам да кажа, че може би да не говоря конкретно за жената, а принципно за човека като единица. На някои хора просто им е леко в живота. Всичко им се случва по лесния начин. Съдбата е благосклонна към тях. А някои хора, аз самата също попадам в тази графа, постигат всичко живота си много трудно. С много старание, с много сила, с много воля и с борба. Толкова трудно, че накрая си изморен да се зарадваш на постигнатото. И това ми беше основната идея да вложа точно това в книгата. Как на едни се дава всичко добро и лесно и по лесния начин, а други трябва да се борят, за да постигнат мечтите си. Завиждаш ли на тези, на които всичко им е дадено свише и които получават всичко наготово? Да завиждам не, или ако завиждам, то е благородно. Може би да живееш така без цел живот, аз не мога да го разбера. Смисъл, те може да са щастливи, може да си прекарват много добре времето на тази земя, но така просто да живееш и да минават дни, години и всичко да чакаш да получиш или от родителите си наготово, или от съпруга си, както е в книгата. Мисля, че няма тръпката на живота при тези хора. Поговорката гласи всяко зло за добро. Значи ти си съгласна с нея. Да. Да, съгласна съм. При това положение каква е твоята цел в живота? Моята цел в живота, както завършва италианската героиня своя разказ в книгата, се обръща и казва: това беше моят живот, не съжалявам за нищо, благодарна съм за всичко, което ми се е случило. Може би това е моята цел в живота. Един ден, когато и аз стана на 70 години, като героините в книгата. И това, впрочем, не е чак толкова много, 70 години. В скоби, да го кажа. Ти си малко над 30. Да мога и аз да го кажа това за моя живот, въпреки че дори на тази възраст аз вече съжалявам за някои неща от живота ми. Може би няма да имам този шанс да се обърна и да кажа: не съжалявам за нищо, доволна съм от това, което изживях, благодарна съм, но все пак бих искала на една такава възраст да се почувствам по този начин. Мисля, че всички хора на всяка възраст биха искали да се чувстват по такъв начин, да са благодарни на това, което им се е случило и да не съжаляват за нищо. Иска ми се в такъв ден като днешния 8 март с няколко думи да ми кажеш за връзката между твоята майка, ти като жена и дъщеря ти като бъдеща жена. Връзката между мен и моята майка е много силна, защото аз съм отраснала с нея, само с нея. Имаме, може би,
проблеми в взаимоотношенията като между всяка майка и дъщеря, но се надявам доброто в нашите взаимоотношения да надделява и това, което искам аз за моята дъщеря, когато тя порасне, е да сме приятелки. Приятелството не изключва конфликтите, нали? Конфликти винаги има, но не е много важно доверието. Много важно е някакси да има равнопоставеност между майката и дъщерята, въпреки, нали, възрастовата граница и съответно респекта към майката, като родител. Но не искам те да преобладават. Искам тя да ме чувства като нейна равна приятелка. Дори приятелка, с която да може да сподели, която винаги да търси подкрепа, защото мисля, че майката в повечето случаи би дала най-добрия съвет на детето си. Деца, които не търсят подкрепата на, особено дъщери, на майките си, мисля, че са много ощетени. На какво те учи дъщеря ти? Тя е на колко? На 5 години? На 5 години, да. Тя ме учи на това, което и в книгата съм написала, че човек не бива да чака. Човек, ако иска нещо, както децата тропват с крак и казват, искам да го имам сега, така трябва да бъдем всички ние като деца. Просто искаме ли нещо да се борим, да го постигнем, а не да отлагаме. Това мога да го свърша и утре или другия месец, защото силата е настоящия момент. Има една мисъл, че човек трябва да следва блаженството си и тогава живота ще му отвори врата и там, където има само стени. Аз мисля, че това е много правилно и човек трябва на момента това, което сърцето му подсказва, което желае, да го достига. Ако София Папазова сега беше 5 годишна и можеше да тропне с крак и да каже, искам точно това, точно в момента, какво ще да бъде то? Искам да съм щастлива и спокойна. Прекрасно желание. Благодаря, София Папазова, авторка на романа «Живот в стъпки по пясъка».